Радиотеатърът представя Лазарица от Йордан Радичков. Радиовариант по постановката на Държавния сатиричен театър. Раздавай байрак, Тимонуш воеводу. Раздавай байрак, Тимонуш воеводу. Проклето куче! Умряла чучулига ли и зядя дяволът го знае, но погледът му стана мътен, от устата капе пяна, изглежда, че е началото на бяс. Цинка ще ме вкара в грех, той куче, ръка да вдигна срещу него. Да го убивам с дърво не мога. Добре, че Вукадинов ми услужи с пушката си и с един патрон. Ей, тук ще бъде. Ще го вържа за тази куша. Ами ако не улуча и проклетия пес къса синджира, къде ще си намеря тогава място? Ще трябва като котка да драскам по тая круша и да се спасявам от нея. Ей, не бъй се, Шаро, тази пушка е само една шега. Ама, че глупаво постъпих. Защо ли не махнах машинника от него? Какъв машинник само съм му купил? Ни куче, ни вълк могат да се впият в гърлото му. Всеки звяр ще се задави и ще струши зъбите си в железния машинник. Шаро? Ей, Шаро, не дай ме гледате. В дървото! В дървото ще е по-добре. Ще се кача на тази круша, отгоре по-сигурно ще стрелям. Добре е да е на споходи. Виж, мома жено креслива! Стига кряска! Не идвам за твоите гарджета или яйца. Виж, ти с враката къде е направила гнездото си. Избрала е най-хубавата дивячка круша в землището. Старо дърво! Дори старинно, емблема има на гърдите си с изобразен орел. То ще рече, че е под закрилата на закона. Свраката си въобразява, че щом законът защищава крушата, той не я защищава. Ей, Шаро, какво изведнъж кипна? Не бързай, няма за къде да бързаш. Злобно лае. Изглежда, че усети нещо нередно песът му с пес. Години най-верно и най-предано ми служеше. Приятел и другар ми беше, но бяс, щом влезе в него, го охвана лудост. Изяде ми царвулите, та ходя бос сега. Ще видиш, сутин сине, как се изядат царвулите на господаря. Сега. Как можах на место кучето си инжира да улуча? Час вместо смърт му дадох свобода! Ей, Шаро! Шаро! Ама как така? Млакни най-после, проклети песо! Ама че съм загубен и аз. Предоверявам се на Вукадинов. Тръгнал съм с един патрон да застрелвам куче. Сега едва разбирам хората, които казват, че ако искаш най-сигурно да пропаднеш в една работа, то вземи съвет от Вукадинов. Стига, Красто! Млъкни дай после! Като сляга се е сега от крушата, ще видиш как се лая се и бия. Затова ли ми едеш хляба всеки ден, за да ме лаеш сега? Ах, твар проклета! Млък! Млък! Куковицата дошла. Една, две, ето и куковица ме закука, дълги години живот ми обеща. Чуваш ли, Шаро, колко много години ми изкука куковицата?
На празно клечиш ти долу под дивячката, на празно точиш зъби, ръмжиш. Лай, лай, не ми е за първи път да ме лая куче. Ай, ще го слушам, те не си слеза. Айде, чиба, марш! Той куче наистина е побесняло. Иначе защо тъй ожесточено ще се нахвърля срещу мене, като че не съм му никакъв стопанин на чужденец? Малко ви изглежда съм го възпитавал, повече е трябвало да го възпитавам, като го бия по главата. Ама нали не искам да приличам на Вукадинов? Човек отглежда куче, за да го брани, да му бъде страж, а не за да го лае. Държавата, що е държава, и тя отглежда кучета. Около връст по границите има яки вълкодави. Те денонощно са на страж. И в пек, и в зной, и в дъжд, и в снежни бури, както казват по радиото. А и телевизията в този смисъл се изказва. Но тия граничарски кучета ни за миг не си помислят, че могат да изменят. И вместо страж да бъдат на държавата, да клетнат те да я облайват. Възможно ли е държавата да висне ей тъй в крушта като мене, а кучета й да клекнат отдолу и да я лаят? Че държавата такива кучета ще ги хване за ушите, бесъл, която и да мигне, и ще ги прати в кариерите да чукат камъни. Колко дивна изглежда крушата отвътре. Как нито веднъж не съм се сетил до сега да се кача в тая круша и да се насладя. А само съм я поглеждал бегло-бегло, като всяка друга круша. Дивячка круша, толкова. А как хубаво е цъфнала тя. Колко много пчела жужи. Каква сговорност и трудолюбие цари тук. Пролет. И колко е просторно само, човек спокойно може да се разположи вътре. Що? И двама могат да се разположат и пак остава място. Забравихме, че някога човекът е живял в дърветата. Диви зверове, свирепа зган, най-кръвожадни същества са бродили отдолу, а хората спокойно са седели по дърветата. Ена, отвън съвсем обикновена крушата изглежда, а качиш ли се в нея и разкориш клоните й, виж как дружелюбно и най-нежно дивото дърво те приютява. Какво ли е това? Тропа се. Ей, кой тропа? Кой думка там? Какво така скрибуца? Ами че тя крушата изглежда, че тропа е скрибуца. Мигър е възможно дивячката да издава тия звуци. Странна работа. Да, крушата. Крушата скрибуца. Да, газена тиникия. Ами че то газената тиникия думка е скрибуца. Да видя. Я! Ама че хитро го измислили. Турили костенурка в газената тиникия, скрили я в короната на крушата и тъй цял ден и цяла нощ костенурката се върти в тиникията, думка, скрибуца и си представям нощем колко страшно би изглеждало това думкане и скрибуцане. Дивите животни, било сарна, язовец, било или глиган, ако решат да влезат в кукурузите, щом чуят да се думка в тъмното, ще избягат обхванати от паника. Или издалеко ще обикалят кукурузите, ала да влезат в тях не ще посмея. Пустият му човек, добре го е измислил, хитро. По-хитро от човека няма. Разбра ли, кучи сине? Ни по-сръчно нещо има, ни по-умно. Не случайно човекът е господарът на природата, най-висшето творение, венецът. А ти ще ме лаеш. Гледай си спокойно работата, костенурко. Остави ти моето куче долу, не вземай неговия пример. Служи на човека, жабо коритарко. Хайде, хайде, думкай. Ето, че и свраката пристига в гнездото си, време е птиците да се прибират. Птиците и кошките най-рано лягат. Щом те се прибират за сън, тогава и на човека иде ред. Хайде, Лазаре, Шаро, да си ходим. Сега слизам. Шаро, ти наистина изглежда подясняваш. Не може шегата от истината да различиш.
Съм гърнал с тебе, то беше само на шега. Да те сплаша, а не да късам железния си жир и да ти дарам в водата. Объркваш ме с това си поведение и с тази си опърничавост. Тъй както гледам, песът не само от шега, но и от дума вече не разбира. Ей, Шаро, Шаро, дай си лапата в името на старото ни приятелство. Явиш къде отиде слънцето, ей, в полето вече по-плездрач. Мигар искаш да замръкваме в полето, ти под крушта, аз в крушта. Гледай ти как уж на шега, уж на етап, ще замръкнем в дивячката. Вукадинов! Еоп! Хе-хе! Вукадинов е това, да? Той е неговия сигнал. Така той подсвирква, когато се прибира вечер пинал, за да извести на невестата, че се завръща. Ела, ела да те вземат мътните, дето ми те слими тая пушка. Та виж каква ситуация ме забърка. Вися като маймуна в кроща. Ей! Та своята брахма изобщо не улучва. За да улуча кучето в челото, е трябвала опашката да меря. Защо не ме предупреди, бе, Вукадинов? Аз челото целих, а треснах по синджира. Добре, че стрелях от дървото. Абе, ей, къде пропадна, че никакъв не те чувам? Я, кос. Аз мисля, че е Вукадинов, а той излезе кос. Ама, че имитатор се извади. Ей, Косе, чакай! Изчезна в тъмнината. Ами сега? Уж на шега, уж на майтап, замръкнахме в дивячката. Добре, че нощите сега са топли. Нищо не е да се прекара една нощ в крушата. Прачовекът целият си живот е карал по дърветка и не погина, ами напротив, дори се размножи. Какво остава за мене да прекарам една нощ в дървото? Ха, че няма да се размножавам я. Ще се разположа удобно в крушата и спокойно ще преспя под звездното небе. Утрото е по-мъдро от вечерта, а мъдростта стои по-горе от съдбата. Ще чакам утрото. Не е живял съвсем лошо живота си прачовекът. Штурци, подвикване на жаби, чухалче. Дивно. Той кучето не може да го разбере, а още по-малко ще се наслади. Истински концерт. Природата около връзте заобикаля. Спокойно слушащи излегнат в крушата и слушаш как всяка нощна твар за теб скрибуца. Дивно. Бедата постепенно в предимство се превърна. Тъй лека полета ще заспя, а ти, куче семка, стой отдолу и своя господар пази. И тишина пази! Дивно. Ти ли си? Добро утро! Добро утро и на тебе, свракло! Как спахме тази нощ? Добре? И аз. Уж на шега, уж на майтап,
преспах и аз круща. Ако се съди по това как преспах, не е живял съвсем лошо живота си про човека. Напротив, дивно беше. Толкова много птици живеете по дърветата, отглеждате малките си, пеете песните си, следователно и в дърветата може да се живее съвсем спокойно. Аз мисля дори, че вие птиците сте много повече от нас хората и от нас всички вие живеете по дърветата. Защо ли прачовекът е решил да слезе на земята? Странно, какво го е примамило да слезе долу? Хей, костенурке, спиш ли? Хей, но ще стъй думкаше стеникията, че ни глигам, ни язовец посмя да влезе в кукурузите. Виждаш ли, Шаро, как всичко в природата помага на човека и как всичко се е впрегнало в негова услуга. Реката, че е река, и тя също тъй служи верно на човека. Върти му водениците и дъскорезниците, напоява нивите, невестите изкъпва и това тя прави скромно, без никаква претенция. Ни веднъж не е било реката като жаба на бързия да се запъни и да рече: аз по-нататък няма да тека, не искам воденици и дъскорезници да движа. А още по-малко ще клекне тя в коритото си и ще започне да ни лае. На тебе говоря, Шаро, за да видиш как всичко в природата се подчинява и служи на човека, защото човекът е единственият ти сайбия. Не може всички да бъдат сайбии. Сайбия е човекът, останалото е рая. Той лятно слънце започва да припича пъщината. Нищо всъщност трябва да пече, време му е да зрее житото. Хлябът се пече сега, Шаро. Айде, се забравям, те питам, умори ли се да кличиш под круща и да гледаш се нагоре? Ами уморил се сигурно, очите те съвсем са помътнели. Идваме, ей, мена слизам. Така, да не забравя само нещо. Че пойма да забравя, нищо няма да забравя. Шаро, сайбията си лаеш. Тулко, че наистина е побесняло. Очите му съвсем замътни, от муцуната му капе пяна и то просто не може да съобрази, че мене лая. Глупости, говоря аз, ще съобрази. Как куче може да съобрази? То човекът, че е висше стоящ сред всичко, пък трудно съобразява, а аз искам кучето да съобрази. Или то до такава степен е злопаметно, че още помни как му се прицелва. Глупости, говоря. Да е човек да помни. По-злопаметно от човека няма, но куче... Стига философства, Лазаре. Докато философстваш, токови съм се изтърсил от дивячката право в кучешките челюсти. И стига вече съм циркулирал нагоре-надолу, като дърволаска. Сврако! Що щеш, женски дяволя при коритарката? Какво открадна от тиникията? Кост виждам в човката ти. Откъде е тази кост? Боже, костенурката е мъртва. Това свраката първа е забелязала и варварицата му с варварица вмъкнула се в тиникията да плюска. Ах ти, крадливо племе! Почакай горе, опашката ти ще оскубя! Избяга под лица. Бягай, ще ми паднеш в ръката някой ден. Горката коритарка. Тъй добродушно и добросъвестно бумтеше стеникията. Всички диви твари прогонваше от кукурузите. Гръми мълни, лятна буря иде. Тя по-далечко да оставяте никията. Металът винаги привлича електричеството. А! Ей там! Над Шаро ще я окача, да много гръм удари това проклето псе. Хайде, небеса! Елате ми на помощ! Крушата ще ми даде сега закрилата си, сушината си, подслон ще ми даде при тая лятна буря. Ни близки сме били с нея, ни залък сме делили, ни стара дружба ни е свързвала, а ето на, подслон ще ми даде дивячката. А кучето ти, с което хляба си делил, взаимно сте изковавали приятелството, не иска лапата си да даде и да приключим с мир.
Пожар! Горим! Дървото се подпали! Пожар! Пожар! Вижте сляпата стихия къде удари. Емблемата с орела улучи. Върху закона връхлетя. Къде спасени вътре? Нагоре може би, да. Нагоре по дървото. Пожар! Пожар! Боже! Мигър като факел тук ще изгоря. Какво премеждие ми мина. За малко да изгоря като факел в крушата. Добре, че дъждът се изливаше обилно, та изгаси дървото. Той, що имаше суха клонка, всичко изгоря. В един миг помислиш, че цялото дърво гори. Ужасна буря. Крушата наистина законът е закриля. Е, емблемата като щит стои. Но сляпата стихия не вижда нищо и преминава безнаказано навсякъде. Какъв късмет да падне гръм в дървото и двамата с дървото да останем живи. А! И Шаро жив останал, проклетникът. Изглежда, че върху кучета не пада гръм. За човек, ударен от гръм, съм чувал, но човекът е друго, високо той стърчи. А кучето как може гръм да го удари? Той е падина, изобщо не стърчи. Ебе, каквото и да му говориш, си остава падина. Макар че и от куче до куче има разлика, като от земята до небето. Какво същество, например, беше майката на Шаро, каракачанката? Като си спомня за нея и изпадам в умиление. Когато ти, Шаро, се роди, ей толкова малък беше, колкото една ръкавичка. Вукадинов ме съветваше да съм те хвърлял, докато си още сляп. Как, викам аз на Вукадинов, ще хвърля това беззащитно същество? Ами че той е от сой, виж майка му, каракачанката. Той куче ще ме храни, мене ще видиш. Храни куче да те лая, дума ми Вукадинов. Помня, че когато работехме на асфалтобазата, аз пращах парите си все вкъщи. И било по човек, било с писмо, препоръчвам да се гледа хубаво кучето. И изобщо от всяка една страна икономисвам. А Вукадинов всяка вечер ходеше на къмпинга. Недалеко от асфалтобазата имаше къмпинг, та си пиеше там парите на шуменско пиво и с една чехтина даже се закачи и тя му бая пара струши. А аз ни шуменско пиво, ни чехтина. Ами че той иначе не може и да бъде. А кога на шийника ти купувах, исках да е от най-хубава стомана и с остри шипове, да е на шийник достоен за Валкодав. Той, Вукадинов, и тогава ми направи упрек, че вместо да дам пари за някоя полезна работа като пиво или чехтина, съм ги трошал за кучешки на шийник. Вукадинов от кучета не разбира, той само с ган държи в двора си, предимно мелези и цена синджир. Никакво внимание и никаква сантименталност. Добрите стари времена, добрите стари времена. Отлетяха добрите стари времена. Где го доброто старо време? Когато човекът, като говори с кучето си, все едно, че говори с Бога. Кучето го гледа право в очите. Всичко разбира, само че не може с думи да го изрази. Кой гледа сега куче или Бога? Всеки гледа телевизия. Пладне. Май време е и аз да хапна нещо. Какво да хапна? Ами, да ви деснесе ли си страката яйцето. Странно, защо тъй много ми изтънява гласа от сврачите яйца. Кукушето яйце направя гласа по-кадихан, по-мек, а сврачето тъй много го изтънява. И тук виж гласът се скъсал. Омръзна ми, щом бръкна за яйце в гнездок ти, да слушам твоите протестни речи. Мигър, когато ти ми задигаш яйца от полозите, аз ти държах протестни речи. Дори най-просто мумрен не съм отправил, ами съм махвал винаги с ръка и съм казвал: Най се и с ръката е човек. Развявай байрак. Вукадинов
Все говореше да вземем да емигрираме към града. Все вика, Лазаре, дай и ние да се шибнеме на някъде, да емигрираме ли, що ли. Какво стоиме тук като пайвани сами? Къде ще се шибнеш и къде да емигрираш? Всеки гледа да емигрира на някъде, да оттердаш къде му очи видят. Никой не си стои при корена. Его е! Его дървото, че е дърво и диво при това. По-умно от нас изглежда. Векове стои то при корена си. Ни се шибва на някъде, ни емигрирва, а стои то скромно и епично сред кукурузите. Мине се някой друг век, държавата го забелязва, удостоява го с орлова емблема и законът го взима под своята закрила. Тебе законът не те закриля, защото и да те потърси да ти тури емблемата, няма къде да те намери, защото ако днеска си тука, утре кой знае на къде си отпердашил. От друга страна, къде имаш време ти да чакаш няколко века, за да те забележи държавата и да те вземе под своята закрила? Ена, дървото прецъфтя и върза плод. Излиза, че Лазар е летувал в крушата. Цяла кариера от думи хвърлих върху кучето, не мога с думи да го нараня. Ако го ударя с камък, ще го убия. А с най-тежките думи не мога даже да го нараня. Ще млъкна. Ще се отдам на свирукане и на безгрижие. Един живот е все някак, ще го избутаме с свирукане. Така през живота по-леко се върви. Мигър малцина по най-небрежен начин и със свирукане минават през живота. Свирука и върви, небеса да се съборят, той свирук. Ева, не мога да заспя, върте се, ще трябва да броя. Чувал съм, че ако човек не може да заспи, той трябва да брои до 100 и ще заспи. Бесеницата не познавам, но що ми до бесене опрях, какво да правя, ще броя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21. Шестдесет и три, шестдесет и четири, шестдесет и пет, шестдесет и шест. Ако е грък, да го убиеш, не можеш да кажеш 66. На асфалтобазата имаше грък. Вукадинов на цяла тарга бира се обзаложи, че гръкът не може да каже 66 и той действително не можа. Все казваше 66. Обаче бирата изпихме. Пустия му грък 66. 66. 67, 68, 69. Деветдесет и седем, 98, 99, 100. 100! Вятър и мъгла! Стяга ли те тебе капата? И до 200 да броиш, и до 300, ако щеш, не ами, звездоброец да станеш, пак няма да заспиш. Кой ли глупак го е измислил това, че ако не можеш да заспиш, брой до 100 ще заспиш? Че аз повече се разсънвам от това броене. А, това какво е? Той кучето ли е, дето се е свило под крушта на колело? Гледай го ти! Аз тука се скъсвам да броя до 100, да но заспя, а през това време песоглавецът се свил на колело под крушата и спи. Той тип изглежда, че от моето броене е заспал. Ей, псе такова, ало, бау, виж го ти нахалникът, как юнашки спи. Откъде на къде аз грамотният ще броя, а той невежата ще спи. Няма да я бъде тая, няма да я бъде. Будувам ли и ти ще бъдеш буден, не ще ти позволя блажени сънища. Ау! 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 Ау!
Ето я есента. Листопад, карпи кожух, в небето жерави. Какво спокойно време, нищо от ридиста. Дивячката облече болярска риза, блести в бакър и злато. Ако прекарам ръка през шумата й, сигурно ще заканти. Не канти, не канти, а стои достолепно и величествено. Денем орелът е пази с емблемата си, нощем Лазар е пази скрит в златната й корона. В такива минути чувствам цялата безсмислица на моя спор и единоборство с кучето невежество. Моят кос! Къде косе? В ложето ли? Хайде, време е за гроздобер! Есента е в правата си. Хубаво време, топло, мъдро време, косе! Няма по-мъдър сезон от есента. Просто една сутрин се събуждаш и разбираш, че си станал мъдър. Това само при смяната на сезоните е възможно. Лягаш да спиш като последен глупак, а се събуждаш като първият мъдрец. Никакви страсти нямаш. Гледаш кучето си отгоре пренебрежително, дори се гнусиш да влезеш в разговор с него. Мигарав косе, човек и венец на творението, ще унижавам моето гордо достоинство да влизам в преговори с някакво си краставо куче. Как мислиш, косе? Отлетя косето, бърза да отиде в лозето, докато стопаните не са обрали гроздето. Птичка. Тя може само да ти подсвирне, но не може да те попита като как си със здравето, как е самочувствието ти, дали кракът те по-отпусна или напротив. Самочувствието ми бих казал, че е добро. Престоят в крушата протича нормално. Кракът обаче не ме отпуска, а напротив. Добре, че с враката си замина, та се подсетих да използвам гнездото й. Ще го проширя, ще потегна покрива да не капе и ето ти на тебе топло обиталище. Гледайте с враката му със врака, какво ли не е мъкнал вътре женският му дявол, какви ли не буклуци е събирал. Парче от шапка, крачоли половина, стъкалца, памуци, вълна, вторични вещи. А той какво ли е? О! Значка! Ето ти на тебе нова придобивка. Човек не знае какво му носи утрешния ден. И съм забелязал, че когато най-изгубвам надежда, так му тогава ще ме сполети някоя нова придобивка. Просто да не повярваш, че като се разстрашуваш и с врашето гнездо, може да попаднеш и на значка. Я да си я сложа? Така! По-добро в момента и не може да се пожелае. Седиш си ти тука, разположен най-спокойно в крушата, а на гърдите ти блести значка. На гърдите ти блести значка. Пред тебе като щит стои законът. Цялата цивилизация е зад гърба ти. Има на какво да се опреш. Мигър ще разбере това невежество под крушата, че тебе вече законът те закриля и ставаш ти от прост човек, човек неприкосновен. До тоя извод стигаш чак в есента на живота, когато косите са вече посивели, когато мускулите губят своята еластичност, но вместо тях мисълта по-еластична става. Смята се, че кучето е най-добрият приятел и съратник на човека. За да стигнем до тая истина, облягаме се само на положителният пример. Но ето на, отрицателният пример е под краката ми. Поради тая причина не мога да слеза на земята, и вече мисля, че няма по-проклета твар от кучето. Кучето се оказа, че е най-верният и постоянен
не приятел на човека. Пътуват хората. Нека пътуват. Всички си въобразяват, че пътуват, че се носят на някъде. Но ако застанат като мене в крушата, постепенно ще започнат да разбират, че никой на никъде не се носи, никой никъде не отива, хората просто само щъкат нагоре-надолу. Щъкат, това е най-точната дума. Колко време от моя живот се изгубих в щъкане нагоре-надолу. По-голямата част от живота си изгубих в такова щъкане. Верно е, че покрай щъкането успях и да се оженя, но за какво ми беше женитбата, като си помисля? За нищо не ми е била, просто за да не щъкам сам, а да щъкаме двама. До едно време щъкахме двама, след това и с деца се сподобихме, та и те почнаха да щъкат нагоре-надолу с нас. И като си мисля сега застанал в дивячката, разбирам, голямо щъкане беше. Истина е, че никога не съм щъкал сам. Всички край мене щъкаха, а най-много щъкаше Вукадинов. Да го пита човек, за какво му беше той щъкане, каква придобивка придоби той от него. 3 развода и 2 доведени дъщери. Ето какъв придобив придоби той от щъкането. Поради стеклите се обстоятелства, тук аз се избавих от безцелното щъкане. Много навреме дойде всичко, защото ако през целият си живот щъках напред и назад, то дойде моментът да застана на едно място и да пусна живота да щъка като хлебарка пред крушата. Ей! Ей, кой е там? Който и да си, не бой се, ела насам. Ела, ела. Не съм горски. Не бой се. Ще ти помогна да отсечеш най-хубавата круша. Върви направо. Ето насам. Нищо, че тук лая куче. Кучето е вързано, не бой се. Ей, дай знак, че си ме чул. Не дава знак подлецът. Ей, контрабандист! Разбойник тип такъв! Мълчиш, се спотайваш, мъглата чакаш да те скрие. Чуваш, чуваш, но се спотайваш като балха в гащи. Такива и на помощ да повикаш, едва ли ще се притекат. Ей, помощ! Помощ! И на помощ не се притичва разбойникът Монеден. Почакай там в дола под лето. Хайде, Шаро, преглътни обидата! Хайде, стари разбойнико! Хайде, мой мили приятели и саратнико! Дай си лапата! Да дадем гръб на той, дето ни е разделяло! И да прегърнем той, дето ще ни сближава и от взаимен интерес и за двама ни, в какъвто смисъл и самите държави се изразяват една помежду друга. Ами че, ако държавите, кога седнат край кръглата маса, разчетпат като на дарак само войните, които са водили помежду си, освен дреб, нищо няма да излезе от тяхната кръгла маса. Както се вижда, държавите този дреб го оставят на едната страна на масата, а на другата страна на масата турят другия дреб, който ще ги сближава. Чуваш ли, Шаро? Хайде, подай се лапа. Дроздове ли връхлетяха в дивячката? Какви бяха тия птици? Връхлетяха изведнъж от мъглата и не отлетяха. Иш! Как тъй долетяха, а не отлетяха? И оне вече никакъв не се обажда. Дали не почвам да вълнувам? Ей! Някой чува ли бе? Някой чува ли бе? Ей! Някой чува ли бе? Thank you.
Деца ли минаха по край дървото? Или вълнувам? Войници минаха край крушата. Ей, момчета! Чувате ли, момчета? Аз съм Лазар от трета пионерна дружина. Чувате ли? Ей, деца! Чувате ли ме? Аз съм Чичили Лазар. Дядови Лазар, не сте ли чували? Никой ли не ме чува в тая гъста мъгла? А казват уж, че в гъста мъгла всичко се чува. Ако е истина, че в мъгла всичко се чува, трябва да ме чуят! А! А! Къде ми е значката? Къде ми е значката? Изгубих си значката! Ей, Косе, ти ли си? Само ти, Косе, чуваш, сиромах Лазар. Никой друг не иска да чуе великомъченик Лазар. Сякаш всички са се наговорили и искат Лазар да загине като жабата коритарка, думкайките рекията. Няма да загине, сиромах Лазар. Още не е извъртял Лазар своята лазарица. Жалко само, че се изгубих значката. Нищо, което се придобива, то се и губи. Важното е куража си човек да не изгуби. И зимата дойде. Чисто, светло, бяло. И каква тишина, какъв покой. Дивячката съвсем е оголяла, трепери на студа. Орловата емблема все още я закриля, да. Законът я закриля. Да те закриля законът може, но да те стопли, не. Докъдето стига погледът ми, само сняг. Бели гърбици, преспи. В коя ли от тия гърбици се е заровил на топло песът? Вали, вали. Ей, пес! Зазимихме. Студено. Ни вой на вятър, ни кучешко рамжене. Достатъчно през живота си на лай и на рамжене се наслушах. Поне на старини дано спокойствие и тишина настъпи. Боли ме тук. И тук боли. Навсякъде боли и съм се схванал. Печална работа. Остаряхме, Шаро. Староста е като пукнат глинен съд. Таи, таи. И гордостта ми е като пукнат съд, и тя таи. Каква ли гордост е останала у мен, какво величие? Величие е венец на творението. Бос зазне Лазар с премръзнали уши в това измръзнало дърво. Ако прекарам ръка през тия заледени клони, наверно дивячката ще зазвани от студ. Виж ти, звънти. Звънти студено, но и студеното най-нежна музика разнася. Ей, пес! Излез от преспата! Не чуваш ли как голото дърво кънти и най-нежна музика отронва? За нас е тя, не чуваш ли? И ти от старост оглуша. Куче старо, обади се! В коя могила си се спряло на колело?
излез разбойнико. Зима е и няма вече време за омраза. Не чуваш ли, че аз те викам, твоят Лазар? Ето виж, аз пръв ще вдигна бяло знаме за примирие. Ена, пръв аз вдигам бяло знаме. Не иска никой моето примирие и няма милост под небето, дори когато снегът засипва всички ни, когато с креш посипе нашите коси, враждата и омразата все тлеят, като че това ще бъде последната искра, която ще изгасне. Къде го паячето днес да се спусне по своята тънка нишка и да ме предупреди, че ще получа нова вест? Няма го. И косът ме изостави. Какво виждам долу? Ай да се не види. Очите ми съвсем отслабна. Кост ли се белее под дървото? Майче е кост. Чии ли кости времето е разпиляло под дървото, докато въртях аз моята Лазари с кучето? И още нещо виждам там. Тъмнее се в снега. Какво ли може да е? Господи, машини. Железният нашийник на моето куче. И тези кости под дървото са костите на моето куче. Оголеният скелет на моята съдба. Каква нелепица. Незгодите делихме общо. Еднакво слънце ни печеше. Еднакво дъжд ни мокреше до костите. И есенните ветрове ни брулиха. Дали обичаш или мразише все едно. Ето на, еднаква участ. Имат и омразата и любовта, избелели кости е белегът им и един нашийник покрит с ражда. Дивячката ме криеше в короната си, ту бяла като булка, жужаща от пчели, замислена и пълна с плод, или пък царствено тържествена през есента. Сега и тя е гола като кост, ни завет в нея, ни уют, ни птица някоя да се залута, освен това пустеещо гнездо и то е знак. Емблема за закрила. Закрила! От кого? От зимата, от вятъра. Но как да ме предпазва, когато и зимата, и вятъра са в сърцето ми? Ена чувствам как изтива постепенно всичко. Ако ушите ти изтинат, ще вържеш шал, това е лесно. Но ако сърцето почне да изтива, с какво сърцето да загърна? Вали, вали. Снегът наоколо е опаковал всичко. Ето на, угрозата под крушата е мъртва. Аз имам вече пълна свобода да действам. Съвсем спокойно мога да се спусна на земята. Но защо да слизам? Животът ми премина в спор с кучето. Но благодарение на дървото не паднах ниско в своя спор. Запазих своята висота. Дали ще каже някой ден? Имало някога един Лазар. Целият си живот той прекарал в една круша и от крушата водил спор с кучето си своя най-добър приятел. Така съдбата го наказала за туй, че на приятелството е изневерил, на най-верният другар смърт е пожелал. В изгнание прекарах цял живот в безсмислен спор. Сега едва разбирам, че изгубиш ли веднъж доверие, изгубваш го завинаги. Ето как един безсмислен спор с куче превърна се за мен в урок и притча с дълбоко поучение. Излиза, че Лазар спечели двубоят с кучето, но изгуби себе си. Кого си победил? Виж цялата мизерия на твоите усилия и твоето отшелничество. Теренът под дървото е свободен, но за кого? За мене ли? Животът си изтече под дървото. Войници отгърмяха с марш. Децата с песен минаха от тук, запътени към своята зора. А аз стоя в гнездото
и виждам вече студеният си залез. Ена, кръкът ми все повече изтръпва. Не иска да ме слуша. Мой собствен крак, а не слуша. Не иска да се подчини. Слава Богу, че сърцето продължава да тупти. Щом то тупти, и аз с него ще туптя. Ей, тъй, да всеки звяр и хищник да ме чуват. И никой да не смее да пристъпи до дървото и да чака търпеливо моята гибел. Не ще дочакат хищниците. Не ще допусна зверове да се съберат за пир под крушата. Не ще допусна да млъкне Лазар като добродушна жаба-коритарка, затворена в капан. Да мога още малко да се завъртя, да дам гърба си на злия вятър и на снежната фортуна. Ами че тя почти ме ослепява. Постой, мръснице! Спри, невежество! Не виждаш ли, че пред теб човек стои? Ох, подлецата с подлеца! Ах, кръкът му с крак съвсем се вкучени, рая такава. Повика ли ме някой? Глас ли чух? Кой вика? Тук е Лазар. Аз съм. Аз. Никой няма. Студено ми е. От всякъде ми духа. Уж заветно гнездото е, а дух. Какво ли ще помисли свраката, когато дойде тук през пролетта? Какво ли ще извика? Ще иде в дула да викне други свраки. Ще дойдат всичките в дивячката, ще закръщат. Ще дойдат още свраки, още, още. И крушата, едва разлистена, ще почернее цялата от свраки. Дано намера сили тогава, поне веднъж да изтръщне стеникията. Ей, свраки! Ей, свраки! Ей, свраки! Напирали в крушата се трупате! Хайде! Хайде, елате близко! Елате близко! Дърти вещици! Дърти вещици! Дърти! Вещи! Радиотеатърът представи Лазарица от Йордан Радичков. Радиовариант по постановката на Държавния сатиричен театър. Режисьор Младен Киселов. Изпълни народният артист Григор Вачков. Музика Васил Казанджиев. Радиозаписът беше осъществен от екип в състав. Редактор Мария Радонова. Тон режисьор Майя Стоянова. Тон оператор Светла Бончева. Звуково оформление Димка Жечева. Музикално оформление Мирчо Сливенски. Режисьор Юрий Статков.